Здравейте на всички и добре дошли във видеото, в което ще избера петимата печеливши, които ще спечелят по една игра, която е на цена над 20 евро. Тук ще пусна всъщност не това, а самото видео. Паузирай. Така. Тук ще сложа видеото, което ще зареди всички коментари и ще избере един коментар и след това ще избере още един и още един и още един и още един. Докато избера петима, които ще са печелищи и ще спечелят тези игри, добре да трябва да спра да говоря и да избера... Вече се обърках. Добре. Трябва да спра да говоря и да избера петимата, които ще спечелят по една игра. Така, първият човек е... пик... а, това няма да скам. Рандомли пик уинър, както виждате, няма никакви шмекери тук. Първият, който ще спечели играта е... 3, 2... Едно... Победител е! Дарас Беге, честито пич или пичка, не знам, предполагам се момче. И той е написал или тя е написала, честите 25 000 абоната, много сияк, продължавай в същия дух. Ще се опитам и ще продължавам така, както съм почнал преди 3 седмици. Честито на Дарас БГ, сега ще му отворя профила и ще го запазя тук, да после да му напиша лично съобщение как да си получи играта. Следващия човек, който ще спечели игра е... Победител е! Firefox. Много сяк и не спирай да качваш. Няма да спра да качвам, просто ще качвам когато мога, което означава почти всеки ден. Честито на Firefox. И ще намеря начин някак да се свържа с всеки един. Третия, който печели игра е... Победител е! Nightmare Trap Gaming BG. Дома да удариш... 110 милиона, вау, това са много абонати, няма ги ударя скоро въобще, не мисля, че някога ще го ударя. Но дано някой ден да ги направя тези абонати. Благодаря ти и сега да му отворя профила на него и с него ще се свържа след това. Четвъртия човек, който печели такава игра е... Победител е! Twig, нов канал. Много яки игри играеш и ме кефиш като... геймер. Какво? Базикам се, разбира се, като геймър си сигурен искал да напише. Благодаря ти и се... И аз се радвам, че тебе ти харесва тези игри, които играя. Така, и с него ще се свържа. И последния, който е... Той е... Победител е! Каспар Про. Хари, гледам те много отдавна и се радвам, че почвам да снимаш пак. Честито на всички пешеливши, добре, така ще е. Честото на всички пешеливши. Надявам се да няма сърдити, така като ще раздам още игри. Скоро, много скоро. Надявам се, както как да няма сърдити. И да, довиждане!